Знаете ли кой е смятан за един от най-хладнокръвните серийни убийци в България? Той се ражда през 1966 година в град Кърджали. Отгледан само от майка си, бащата е неизвестен. Още като дете е тих, наблюдателен и плашещо спокоен. Съучениците му дават прякора момата заради гладкото, невинно лице, зад което винаги се усеща нещо тъмно. Като млад се върти около дребни престъпления, но скоро се откроява с нещо различно – хладнокръвие, внимателно планиране и странна способност да манипулира хората около себе си. Конфликт ли има някой с него? Животът му мистериозно тръгва надолу, бизнеси се сриват, планове рухват. През 2008 година Димитровград се събужда с новина за жестоко убийство. Семейството Махмуд е намерено мъртво, а разследването повежда към един човек. Мотивът според властите – дълг и конфликт. Неговото обяснение – Господ ми нарежда. Сред доказаните му жертви са Бейтула и Неврия Махмуд, Баньо Банев, Манол Индианеца Хаджиев и Златко Калайджиев. Поне 5 има убити, но според криминалисти реалният брой може да стигне до 15. Психолозите го описват като изчисляващ социопат. Човек, който наблюдава, планира и действа без грам вина. Сахилийници твърдят, че погледът му е бил хладен, празен. Сякаш всички около него са просто фигури в игра, която само той знае как да играе. Осъден е на няколко доживотни присъди, а на 5 октомври 2016 година в Старозагорския затвор всичко приключва тихо, инфаркт зад решетките. Но името му остава като мрачен отпечатък в българската криминална история. Името му Недялко Димитров, момата.